Те си поддържането си там. Малко ще зарим. Малко. Той това тук. Дето е на тука. Сега ще оцени там да видим колко ще зари. Ма имат наша машина, его. Мята го. Къде работаме? Тук сте, ето горе. Добре, добре. Баха, май. Виж колко сняг остава, то много сняг остава. Това много висок плуга.